Не по-малко актуална тема. Страната ни продължава да се огъва под натиска на коронавируса. Междувременно, светът вече е открил нов враг. Вариантът Делта плюс на COVID може да се окаже още по-заразен от всички други до момента. Какъв е рискът за България и кога да очакваме лекарство срещу COVID? Ще говорим сега с председателя на Българското научно дружество по фармация, професор Георги Момеков. Здравейте! Здравейте! Една от новите идеи, които станаха ясни преди дни, е хората да получават сертификат след първа доза ваксина. Това провокира доста разопосночни мнения. До каква степен въобще имаме защита след първата доза, за да искаме да имаме сертификат? След първата доза има много по-малка защита, отколкото след първия вакцинационен курс. Не случайно се прави пълен курс. Виждате, в някои държави вече слагат и трета доза. Но от друга страна това пък е един, може би, прагматичен подход да се стимулира вакцинирането, защото пък същите те хора до сега са се смесвали и са правили каквото си иска без никаква доза. Но те сега няма ли да се смесват пак? Ще се смесват, но така или иначе не трябва да забравяме, че мерките на затворено с носенето на маски, дистанции, то маска, която... Говорим си за това. Анатомично носа не е за украшение или за загрузяване на физиономията. Той служи за дишане. Това е органа на дишане, така че маската трябва да покрива носа. Хората с и без двете дози, когато сме на затворено, трябва да спазваме тези мерки, колкото и да са ни неприятни. А това увеличение пък на продължителността на сертификата да важи за хора, които са преболедували между половин и една година, добра мярка ли е според вас и не се ли отслабва прекалено много защитата от този вирус, за да може да важи подобен документ? Това е като за и против плоския данък. Аз съм голям фен на плоския данък, защото си плащам данъците. И не искам да плащам повече от това, но все пак плоския данък се оказа механизъм, който позволява хората да събират повече данъци. Така че трябва да сме прагматични и да се опитаме да вземем максимум от тази ситуация. Явно у нас има настройване срещу всички неща, защото още е, че човека, който не иска да се вакцинира, той не иска да прави нищо. Не иска да носи маска. Така че сега малко по малко ще започнат да се спазват някакви правила. Един казус също вчера провокира доста дебати, особено след интервюто на здравния министър Стойчо Кацаров в студиото на Свободи се за това дали хората с автоимунни заболявания, на които личните им лекари казват не, за вас не е добре да се вакцинират, все пак трябва да го направят. Да чуем какво каза министъра вчера и да коментираме след това тук. Няма нито едно абсолютно противопоказание за поставяне на която и да било от ваксините. Отворете техните кратки характеристики и ще видите. Тоест, вашия отговор към тях е дори да ви съветват личните ви лекари не се вакцинирате, вие го направете. Някои ми казват, че личният лекар го съветвал, защото има диабет да не се вакцинира или защото има онкологично заболяване да не се вакцинира. Всъщност, това е причина да се вакцинираш. Защото вероятно заболяването ти отслабва имунитета. Ти попадаш в оная рискова група, където смъртността е още по-висока. Кой според вас се прави в този случай? Министъра, който казва вакцинирайте се дори и да имате такова заболяване? Или пък хората, които имат такива заболявания, казват да, ама личните ни лекари казват, че за нас не е добре? Ако говорим за автоимунните заболявания, налагащи тежка имуносупресивна терапия, като да речем ревматоиден артрит или болест на Крон, там първо съвсем малко вероятно тази терапия се води от личния лекар. Това са високо специализирани терапии и там този тип решения трябва да се вземат след консултация с високо квалифицирания специалист по имуносупресивна терапия. Иначе министър е съвършено прав. Да, де юре, например, болестта Хашимото също е автоимунно заболяване, но то по никакъв начин не налага ограничаване в вакцинациите. Напротив, хората, които имат заболяване на щитовидната жлеза и минат през същинския COVID, много често се влошават и много трудно отново се напасва тяхната оптимална терапия. Така че абсолютна контраиндикация е реакция на свръхчувствителност към с компонентите на ваксината и в никакъв случай не може да се разсъждава по този начин. По света са сложени 6 милиарда дози, ако не ме лъже паметта. Сред тези 6 милиарда дози огромен брой от хората са били с най-различни автоимунни заболявания. В САЩ вакцинират и онкологично болни хора. Така че у нас този тип решения трябва да се вземат от високо квалифициран специалист, който води терапията на тази болест. И все пак хората често пишат и до нас и знаем, че се притеснява, че тези ваксини дават някакви странични ефекти. От тези, които вие наблюдавате, кои са всъщност най-честите странични ефекти? От какво следва наистина да се притесняваме, а не нещо, което е в полето на хипотезите?
От най-честите изобщо не трябва да се притесняваме, защото това е поставане на инжекция и освен това инжекция, която трябва да проведе едно военно учение на имунната система. Така че зачервяването, подуването на регионални лимфни възли, общото на разположение, дигнана температура за един ден, мисля, че не са болка за умиране. Особено сред нация, която се подаряват силиконови протези на ученички. Нали? Те не се притесняват да подарят на дъщеря си гърди, но се притесняват от една ваксина. Тежките реакции са с честота бройки на 100 000 души. Подобен тип реакции има към всички до сега ваксини. Ние говорим за нация, в която има един строг, сериозен имунизационен календар. Т.е. българите са преживяли десетки вакцинации. Така че не виждам откъде идва тази фобия в момента. Може би беше индуцирана до някъде. Ами да, затова ви каним, за да се опитваме да я преборим. А децата, бременните жени, жените, които тепърва искат да има деца, никога не са имали, това са сред митовете, които витаят в обществото, на тях какво бихте казали? Сега, тук това са различни категории. Детската възраст, все пак заболяването протича по-леко, но вече ни е съвсем ясно, че децата са разпространители, така че тези ваксини, които по кратка характеристика могат да се правят на деца, могат да се предвиди вакцинация при дечицата. По отношение на бременните, ние си имаме компетентни научни дружества, експертни съвети, които ще дадат локалните препоръки, но в Израел се вакцинират масово бремени, защото бременността може да бъде носител на тежък COVID. В България също имаше няколко трагедии с бремени жени. По отношение на фертилитета, това е една тънка струна, на която се свири. Нали, плашенето на хората зависи от тяхното IQ. За хората с определено IQ се говори за чипове. Когато си една идея по-интелигентен, започват да ти говорят за това, че няма да можеш да се възпроизведеш. Вече има множество публикации. Оня ден гледах на така, здравната комисия на Онтарио в Канада. Страхотно наблюдение за този тип проблеми с вече доказателства. Че? Че тази ваксина, подобно на всички останали ваксини, няма никакво отношение към фертилитета. Това, което се случва, компонентите на тази ваксина са безкрайно нетрайни и след като си свършат своята работа, остават един отпечатък, а това са антителата срещу този патоген и клетъчните механизми. Нивата на спайк протеин в тялото ни, които се получават след, да речем, информационните РНК, са за няколко, 2-3 дни след вакцинацията, се откриват в телесните течности на хората няколко пикограма на милилитър. Пико е една хилядна от нанограм, пък нанограм е една милиардна от грама. Разбрах. Така че нека да престанем с тези неща, но има проучвания, които показват, че при сравняване на жени не срещали с патогена, преболедували и жени, на които е поставена ваксина, стероидогенезата, т.е. хормоноформирането в яшника и фоликулярната функция, т.е. размножителната на яшника, не са повлияни при сравняване на тези групи. И на финала, ако може да кажете, лекарство срещу COVID ще има ли? Кога? Аз използвам една арабска поговорка. Иншала, букра, мумкин, ще видим. Подадено е в FDA на 11 октомври досието на препарат молнопиравир, който показа така данни в фаза 3 проучване при нехоспитализирани амбулаторни, но високо рискови пациенти. Същите диабетици и дебели, които у нас се страхуват да се вакцинират. Там се показва намаляване на композит на крайна точка хоспитализация или смърт. И доколкото разбрах, началото на ноември ще се произнесе FDA какво става, стартирали процедури и така нататък, но това е първата крачка към ранна терапия вкъщи на хората. А каква защита ще даде евентуално такова едно лекарство? Ако ваксината дава 80-90%, колко ще даде лекарството финал? Това лекарство не дава защита, то се дава на вече разболели се хора. Така че, отново казвам, има лекарства за хепатит С, но въпреки това искаме кръвта от кръводарителя да мине през проверка дали ни заразяват с хепатит С. Така че по същия начин нека се вакцинираме, за да не се стига до лекарство. Благодаря ви много за този разговор, професор Георги Момеков. А ние